приятели! В днешното видео ще видим как да си направим джинджирчето. Ето, ние сме го почнали. Част 2. И трябват ни бележки. Както знаете, ножица. Ето е ножицата. Ето сега взимаме си бележките. Събираме ги и ги разбъркваме. Само вие виждате коя бележка се избира. Аз не гледам. Аде бе, точно много дебела. Тази. Избираме си тази. Вау, избрахме тази бележка. Жълтото няма да се... Но сега ще го направим. След което... Знаете защо кръща, защото по принцип не се чувам глас. Като го снимам. Я пишете долу в коментарите кой ви беше любимият цвят за тези бележки. Зеленото, жълтото, розовото или оранжевото. Много съм зле. Трябва да късаме една бележка. Защото съм свикнала да правя такава. И между другото, ако не знаете, е късно вече да се снима видеа, но аз си ги снимам, защото не ме интересува колко е часа. Дори сега не знам колко е часа. Айде. Не знам. Лепилото ми е надолу. Много съм зле. Приятели, аз ще го направя дълго с всички бележки. Правя си го, докато бележката не ми свърши. И заради това го правя на части. Ще ги качвам едно след друго. Качвам си частите една след друга веднага. Очевидно, че на мен дори не ми се спи. После ще играем вместо бинго и заради това бингото шумоли и ни дразни след кое. Но съм си го поискала аз. Струва ли си да направиш това нещо? Сега ще видим. Аз в принцип предното нещо го гледах в YouTube и казвам, айде да снимам дядо. Защото първото видео го качих само за малко, но после го изтрих. Ето вижте, много дълго стана. Бележката не е свършила. То се ми продават мини бележки. Ето, спала съм. Както знаете, до вечера седяхме на абитюренски бал. И заради това сега не се спи. Защото ходихме на абитюренски бал. Колко е часа дори аз не знам. Но за мен не се е рано. Абитюренския бал започва 5 часа, до 12 часа, сигурно на 1 часа, но на мен не ми пука. Има някои хора, които не спят. Арве. Прикалихме малко, ами нищичко. Мажем го с цикатрина, или както казват на рекламата. Мажем с цикатрина и продължаваме да се чуваме.
Айде, готово. А сега трябва да натискаме най-мраза да се натиска. Защото аз по принцип тук не ги лепях и така, като лепях съм този цвет. Но сега правим с бележки и то различно. В тези играят от нас. Тук снимам видеята направо да работа. Айде. Пишете долу в коментарите, освен да пишете любимия цвят на бележки. Какво правите и днес? Къде ходихте? Пътувахте ли? Не пътувахте ли? Ето негово зинджирчето. Останаме. Запили сме го на грешното място. Айде да разлепя се, бе. Пишете долу в коментарите, освен да пишете какво правите днес. Пишете и дали ще слушате новата песен на Галин Язев ще стана. Пред всичките ще те награбя, чуваш ли? Душичата си ти извадя. Обезумя, тотално изтрещя. В тая дискотека ще късам всяка дреха. Слушали ли сте? Не знам. Аз се гледам работата, не ви гледам вас какво правите. Между другото, пишете и долу в коментарите какъв YouTube канал имате, за да се абонирам. Айде, ще офшор на обрат. Нашата днеска ходи мина. Ще се дада и пред всичките ще те награби, чуваш. Приятели, съм част 2, иначе после ще кача част 3 и накрая докато не ми свършат бележките. Това ще стане колкото ми бележки имат и после ще го залепим на това легло. Защо? Защо видеото ми е переляло? Куапра.
Дискотека. Приятели, очаквайте чакайте веднага след това видео. Чао!